знам, че нямаше 4 месеца, ама... почнах работа, какво направя? Здравейте на всички, аз съм Крис и общо взето добре дошли... Майко, колко ми е гадна косата. Добре дошли в една реакция на една българска група. Да, знам, ще говорим, нали, за те 4 месеца. Не знам кога, ама ще говорим. Днес ще реагираме точно, нали, на Цар Плъх. Група, която всъщност по принцип излезе преди 3 години. И ако трябва да бъда честен, за 3 години за нова българска група, 2 пъти, ако не се лъжа, бяха на или ще бъдат на Hills of Rock. И всъщност това е, нали, Цар Плъх идва от старата група Blood, която цял Добрич. И се оказа, че всъщност роднини от семейството ми всъщност се познават, нали, с басиста, нали, на групата, което е перфе. Но да, днес ще реагираме на тях. Общо пуснах стори ето тук, нали, да реагирам на новата им песен, която се казва Дежавю. И общо всъщност те общо, нали, видяха сторито и аз питам, дали мога, нали, да реагирам. Те викат естествено. Така че, пичове, ако гледате реакцията, надявам се, много се надявам да я харесвам, защото аз цял ден, нали, на работа, общо, чакам се, нали, да дойде, нали, да дойде часа, в който, нали, най-после се тръгвам и реагирам на тази песен. Така че, надявам се да ви хареса клипа, надявам се да ви хареса и песента. Нека да започваме. Любовна история ли ще гледаме? Барабаниста. Между това е бившия барабанист на Тотал Щета. Още една добричлийска група. Човек, пича е уникален в това, което прави. Един от най-добрите барабанисти според мен в България. Един, нали, поне за метал според мен. Толкова позната мирисма на мълчанието пари. Скрито там, където толкова въпроси ми задава страха. Виждам фигура и вече знае, че попада в капана и избледнява. Толкова затворени врати, но зад коя от тях съм аз. Образите избледняват даже собственото ми лице. Това ли е моментът, за който бие ритъма в гърдите? Опитвам се да зареша това. Damn! Мените се изпъзват памети и се отиват все по-далече и се опитвам да изправя. Това в Пловдив ли? Не, това не е в Пловдив. Снимам, не мисля, че е в Пловдив, но това май е София. Спомените се приплитат толкова безкрайна ми се струва тъмнината. Толкова безмислен ми се струва срама. Добре. Затворен между 4 страни, въпросите, които ви задавам. Затварям повече врати и оставам да не се стесняват. Предполагам, че се пее, или поне предполагам, нали, от заглавието, от клипа, който гледаме, или е минала любов, или е секящна. Предполагам, че е минала любов. Със сигурност е минала любов, която, например, си спомняш доста благо, или, например, то е някакво bitter sweet, в смисъл, нали, т.е. нали, някакво спомняш си колко, нали, сте били щастливи и това, колкото, нали, да те прави щастлив, толкова и те натъжава, защото вече може би е минало. Предполагам, че това е смисъл, нали, не може, нали, не може да е true. И образите избледняват даже собственото ми лице.
недостатъчно. О, фак. Всичко, за което съм издал е тук, но сякаш ми е някак недостатъчно. Всичко, за което съм мечтал е тук, но сякаш ми е някак недостатъчно. Не е същото. Опитвам се да зареша това. Спомените те прекрещам пак. О, Ти се отиваш все по-далече, аз се опитвам да те спра. Спомените ми изчезваш по-ясно. Всичко, за което съм мечтал е тук, но сякаш ми е някак недостатъчно. Не е същото. Всичко, за което съм мечтал е тук, но сякаш ми е някак недостатъчно. Не е същото. майко. Цар пък да не се опита да не разплачете. Не, окей. Това не го очаквах. Между другото съжалявам, че камерата нещо лаги. Вау, в смисъл, нали, самата песен, точно, нали, смисъл, аз, нали, си представях, че е някакво минало, но, но аз мислех, че е някакво, нали, вид раздяла. А той е буквално, нали, раздяла. В смисъл, нали, явно човекът, героинята не е починала. Holy fuck, в смисъл, аз, нали, в смисъл, предполагах, че е някакво, нали, естествено, няма да има брейкдаун човек, където, нали, героинята, която е починала. В смисъл, няма как, нали, да има. Но ми харесва в края, смисъл, ако не се лъжа, не дъбъл бейса, нали, смисъл. Да, от една страна мисля, че е дъбъл бейс. Това ми хареса много, смисъл, работеше много добре с самата тематика, нали, на самата песен, на самият клип, даваше атмосфера. Нали, смисъл, че точно в този момент, нали, вече си спомняш най-много, нали, за този човек. Музиката, аранжимента, въпреки че аз трябва, нали, да я слушам няколко пъти, за да разбера нали, какъв е текстът, смисъл, аз поне аз така го правя, не знам за вас. Аз мисля, от това, което чух, смисъл, това е първата ми реакция от това време, от това, което чух, това е чисто 8,5. Мисля, че е много добра. Естествено, една от любимите ми песни на Цар Плъх е, всъщност се чува между две, ама мисля, че ще спася света, така че, нали, много се кефа на тази песен. Но Дежавю получава 8,5 от 10. Така че винаги линк ще има долу в описанието, точно, нали, за песента. Но преди всичко, надявам се да ви е харесал този клип. Надявам се, всъщност се надявам от една страна Цар Плъх да гледа този клип и се надявам някой ден, ако ще, например, скоро време се създам банда, някой ден да бъдем да подгрявам. Да подгряваме Цар Плъх, което според мен ще е много добре, защото според мен тази група е изключително, нали, изключително добра. Нали, и според мен такава група ни трябва на българската сцена. Така че да, надявам се да ви е харесал клипа, надявам се да ви е харесал и песента. Линк до описанието за Цар Плъх и за песента. Аз бях Крис, вие бяхте зрителите, които гледаха това видео. Благодаря ви, че гледахте. Чао от мен и до след пак 5 месеца.